Dijon, baby! Срещу Зарко! Дижо срещу Зарко! Дижо беше изтеглен първи. Ще го изчакаме от положение. Ето го, шампион от миналите батали! Yes! Успехи на двамата! Зири Тора, братвей! Ези! Път не го споменали. Ако нещо друго трябваше да ми кажеш, брат, не знаеш. Окей, Зарко има 60 секунди. Готови ли сме за този батъл, София? Айде. Окей. Тука са ще те сервирам на тепсия. Нема как, брат ми, да си меродия. На всека манджа, но калтирам те с 12-ката банджа. Направо ще те пратна вътре в хома. На тази сцена се е добре, то съм дома. Ти си еба ти гнома, еба ти иконома. И работиш, брат, в неква къща. Сигурно си женен за твоята тъща или за некоя следърва. Толку таза кожата отърва те първа. На тея Air Max-ове, брат ми, тука получавам факсове. Ще те пуша, ти тука си пасове. И ще те рита тука са на къси басове. Мясаш ми на рибар, приятно ми е, бате, аз съм Велизар. Тук обаче, бате, вкарвам ти шамар. И ще се молиш пред мене кът на удар. Ще се молиш пред мене кът на бомба. Е, това е. Видяхте ли, Зарко, какво направи? Приключи си, приключи си, каквото има да рапира, свърши му времето и даде микрофона, взимайте пример от този човек. Има 60 секунди, Дижо! Здрасти, драго ме, Зарко, днес бе тука спе да си прекараме, как ми аз прияко. Мога да те почерпя с моето мляко, защото това просто ти идва на обратно. Доста неприятно е за хора като теб да мисля, че някой не ще успеят. Да, ама не, някой ден може би, това за глупости, стига само ти, затова си вярваш. И нека да те накажа, нека да ти покажа, че просто е така. Мога лекичко да се грижа по бита и да ги надизвам до един, защото знаем, че аз съм неповторим. Не попити ми е ти враг от снощи, от кошмарите ти и от късните разходки. Знай, аз съм особен и със способен, жената цяла вечер да прави топло от мен. Не съм някой дърг си иконом, аз съм тук в, аз съм в твоя дом. Останал съм и чупя всичките стъкла, да е ба, виждам, че си в ъгъла. Та си в ъгъла, та си със пъкъла.